е много хубав ден, защото е високосна година и е 29 февруари. Тъй като тази година беше доста мъчителна зимата, решихме точно в днешния ден да теглим томболата от нова година, именно защото искаме наистина слънцето да огрее душите ни и да се разкрасим в Бенико. И защо се тегли още ден от томболата? Защото Бенико става на 22 години. Затова съм поканила наши редовни клиенти, които ще теглят томболата съответно за единия салон на Граф Игнатиев и салона на Христо Ботев. Като това е кутията за Христо Ботев и това е кутията от Граф Игнатиев. И ще помоля Танчето, заповядай, Таня, да разреже кутията за Ботев. И да изтегли първия печеливш. Който печели, да кажа какво печели първо. Масаж плюс ароматерапия. Така. Попадна първо на страхотниците. Това е Вера Мицова. Телефон няма да казвам. Верчето. Вера Мицова. Браво, значи Вера Мицова. Сега аз ще помоля, тук сме само част от екипа. Съжалявам, че Джулия и Стели не присъстват, но те в момента работят. Така че нямаше как да дойдат. Искам Сандра да помоля да записва какво печелят. Значи, пиши моите Ботев. Ботев, масаж плюс ароматерапия. Така, и сега ще помоля Ирен да отвори кутията за Граф Игнатиев. Браво! Силни момичета. Така, също печели масаж плюс ароматерапия. Десислава Георгиева. Честито на Веси. Така. Графа. То всъщност където има удобно на клиентите в крайна сметка. Кой какво е написал? Кой какво е написал да? Няма нищо. Аз го бързала. Няма. Бързала е сигурно. Ами да теглим следващия. Това е наградата. Пак Христо Ботев, да. Михаела Бенова. Михаела Бенова. Хранителна процедура с витамин Е. Хранителна процедура, написала ли ни е нещо? Не е написала. Ботев, пардон, Графа. Това е Графа, да. Също хранителна процедура с витамин Е. Няма нищо написано. Александър. Александър. Добре. Ето го Александър. Имейл също има. Така. Същата процедура. Да. Така. Следващата процедура е екоспа с млечна киселина. Хранителна процедура. Ботев. Вярна съм на Литогроб и много ви обичам. Кой е това? Това е Ралица Димитрова. Ралица Димитрова. Екоспа, млечна киселина. Христо Ботев, Граф Игнатиев. Също млечна. Граф Игнатиев. Супер сте. Е написала Мира Александрова. Мира, същата процедура. Следващата процедура е E-Light
Цяло лице графа. Браво! Я да видим сега кой е. Да сте живи и здрави е написала Силвия Иванова. Силвия Иванова. И лайт. Да не се Цяло лице. Така. IPL. Цяло лице Ботев. Графа. Да, значи, да. Няма нищо написано. Нели Станкова Илкова. Графа, не видам. Така. Печели цяло лице и лайк. И лайт. Другото е IPL. Така. Сега. IPL подмишници. Ботев. Олга Бончева. Олга. IPL. И лайт. Подмишници. Графа. Няма написано. Биляна Палавеева. Палавеева, да. Така. Кола, маска, ръце и крака. Ирина Томова. Ирина Томова. Също кола, маска, ръце и крака. Няма нищо. Елена Ресник. Надявам се правилно. Или Ресник. Не знам къде е ударението. Така. Така. Терапия с скъпоценни камъни. Като това са яспис, халцедон, тигрово око, опал, ахат, розов кварц. Писметлицата Ана Аспарухова. Ана Аспарухова. Терапия с камъни. Графа. Стефка Михайлова. Сандра е прекрасна. Браво. Ето. Благодаря. Точно. Така, сега има още масаж плюс ароматерапия. Екатерина Бончева. Екатерина Бончева масаж. Масаж, ароматерапия. Затруднявам се, това не е на български. Димитър Кочаков. Ще го покажем, за да се види. Няма нищо. Кочаков, да. Защото не се разчита просто. Има и имейл, да го кажа. Окей? Още масаж, ароматерапия. Да сте много здрави и красиви. Ни е написала Диана Станчева. Диана Станчева. Масаж, ароматерапия. Весела Георгиева. И още един път масаж, ароматерапия. Много хубави масажи. Отива при... Ето ме мен. Нина. Това беше... Постечено сме. Това е служение. Да, не сега веднага ще ми. И последния масаж. Танче, виждаш ли? На танчето трябва. Това е служение. Значи нищо няма... Няма нагласено. Няма нищо нагласено. Има ли още? Да, още един масаж, ароматерапия. Последния. Супер. Виолета Михова. Виолета, Вили не се ли казваш? Да, това е Вили. Вили. Честито, Вили. Честито, Вили. А сега ще помоля дамите, които ни помогнаха за теглянето, да ми посочат едно число от 1 до 14. Танче. 7. Знаеш ти И лайт, цяло лице графа.
Да, много сигурно, много мерси. И аз много ви обичам. Благодаря. Аз 5. 5. Екоспан, млечна киселина, хранителна процедура. Супер. Благодаря ви. Това е също изненада за мен, да знаем. Много приятна изненада, точно. И ние много благодарим за вашата помощ, за присъствието на Нинчето. И беше за това, че наистина... Тук-що е след процедура. Да, забелязвам, да се похваля. Чудесно се получи. Виждаш се, Нинчето. Благодаря. Не знам ли да кажа още 22 години да сме заедно, но още 22 вие поне да посещавате салона. И благодаря на екипа. Благодаря. А защо си се скрила там? Трябваше да дойдеш тук как теглихме томболата. Бях, аз видях. Супер. Ела, не се кри. Имаш един клиент оттатък. Заповядай. Елайте. След процедура. Добре. Благодаря на оператора, благодаря на всички, благодаря на клиентите. На семейството. Така, значи вашите няма да ви ги обявя. Шампанско. Шампанско няма. Не е шампанско. Айде сега малко. Има ли? Дайте шампанско, да? Спрете тези камери, моля ви се. Чакай, точно да шампанското, дай. Ако сме лъснали много. Той много е дърто. Трябва да се изключи. Кое? Не знам Не, какво ще... чакай, ще снимат още нещо. Не знам, Не е кой ли ще... тук? Има дърто шампанско. Колко дърто? Много. Колко дърто? Много. Чекай, да не взех тук да попадаме от една. Ами, внимателно да извадиш една бутилка от тук. Да се жалва. Да, много Къде? Чакай, ми е шара много. Много ми е шара чуть в момента. Ето, айде. Шампанско. Ето го ни се виждаш. Това за лице или за тяло? Чакай сега. За тяло ли? Не знам, чакай, написано ли е? Бяло газирано аромат. Дай го. те ги знаят. Аз вече си не хубави, така си добре. Коя година е това шампанско? То няма май русалка вече. Не, това е вино, розе. Шампанско и ведание, виждаш ли тапата? Според мен също е жена. Реално се зелено. Да съм също, да. Много става. Сигурно, аз наистина не съм... Ужасно, това е... Изтруга 2,20, когато... Не, става дума, че наистина е Това стара. е било много скъпо. От това време е било скъпо. Да, но това е много стара цена. Това е много... Това е... Класично стара. Няма вече такава цена. Така, обаче знаете ли, че няма чаша за шампанско?